Ние сме на спирката до 8-1. Виктор Юго. Годзила напада репортер. Ще ме преследваш. Нещо да кажете за BTV репортерите. Ще е в газа, перас. Добре. Добро начало. Така, да избягаме от Годзила. Той ни следва. Група деца. Идвай, деца. Чул си грешно, момче. Някакъв коментар. Ти си гей. Съм гей? Да. Добре. Добре, не отрече. Чухме неговото мнение. Така. Това е братовчедът на гълъбите. Драги хора, не ти, това е братовчедът на гълъбите. Гугу. Как? Някакво мнение за BTV репортерите? Я го направи това с гълъбите, бе. Ей, секси. Ти гей ли си, бе? Не. Ти? Някакво мнение за BTV репортерите? Ей, Бегай. секси, ама. Нападат! Нападат! Нападат BTV репортерите! Голямата мечка на живо! Репортерите, не! Отивам на лов с зайци, какво да видя? Спирката е да там. Спасяват ме от Годзила. Гълъба ме спаси от Годзила. Портера с няколко отраствания, 3 дълбоки рани от зъби и това е. Добре. Времето, бобики! Шевали сте. Стефан, свинята, искаме мнение. Най-новия спорт! Някакво мнение, момченце. Нападнаха ме момичето с ливавото мнение за BTV репортерите. Някакво мнение? Мама. Добре. И